Елате с мен да видите апартамент с 3 спални за 216 000 евро. Имаме удоволствието да ви предложим за продажба просторен многостаен апартамент в жилищен комплекс в крайбрежния квартал на град Бургас, Сарафово. Комплексът е с отлична локация в близост до централната част на квартала, както и на пешеходно разстояние от плажа, магазини, заведения и автобусни спирки. Апартаментът е с обща площ от 218,57 квадратни метра, разположен е на 5-ти последен етаж и се състои от коридор, широка и светла всекидневна с кухненска част и трапезария, с излъчна просторна тераса с разкошна панорама море, 3 спални всяка със собствена тераса, 2 бани с санитарен възел, мокро помещение и склад. Имотът е изключително слънчев и топъл с югозападно изложение, функционално разпределение, просторни и светли помещения. Жилището се продава напълно обзаведено и оборудвано. Към апартамента се прехвърля и самостоятелен гараж с площ от 22 квадратни метра. Комплексът разполага с няколко басейна, детска площадка и двор с зона за отдих, паркинг, рецепция, спа-център, фитнес и ресторант. Годишната такса поддръжка е 950 евро. За повече информация и оглед, обадете се на посочените телефони. Очакваме ви!